Добър вечер! Добър вечер на всички! Днес реших да ви точно за това да поговорим за един проблем, който е доста сериозен, от който страдат много хора и на който не можем да намерим по принцип решение, или поне лекарите не ни дават такова решение. Темата днес ще са пак ставни заболявания и защо по принцип това се смятат за доста нелечими. Много хора се подлагат на операции, но въпреки това просто не винаги дава най-добрия ефект една смяна на става, на тазобедра, на коляна. Дори понякога се получават още по-сериозни проблеми от преди операцията. Влошава се качеството на живот. Тук засягаме наистина хора, могат да засегне и по-млади, разбира се, но обикновено от 40, най-вече 50, 60 и 70 годишните са много засегнати точно с тези проблеми. Сега, много хора днес наистина страдат от почваме остеохондроза на шийните прешлени, коксартрози, артрози, на тазобедрените стави, на коленни стави, износване. И това нещо, разбира се, повлиява на нашето качество на живот. То се влошава, ние просто ставаме доста обездвижени, не можем да си позволяваме свободните движения, които сме свикнали да правим или пък са свързани с нашето ежедневие. И е много дискомфортно. Освен това, болката наистина е понякога ужасна. Има много хора със сигурност, които страдат от това нещо, дори и хора, които са тук. Предполагам, че имат тези проблеми. Аз самата ще спомена още веднъж, че аз имах 4 години и половина проблем с коляното, с ужасни болки бях. Искаха да ме оперират, отказах операция, защото знам до какъв риск може да доведе това нещо. Второ, имах доста силни болки наистина в кръст, в гърба си, дори да лежа, да седа, да стана, когато се навеждах, постоянно една болка, много неприятно е наистина. И затова реших днес да ви дам малко повече информация, как вие можете да си помогнете и на какво се дължат най-вече тези болки. Хората обикновено започват, когато кажа на някой дори по-млад от мен има, ами ме боли коляното, ма то е от възрастта, но те са с по 10 години по-малки от мене. Не винаги трябва да се дължи на възрастта, просто защото има една тънкост, която никой лекар няма да ви каже, защо най-често се появяват тези болки в ставите. Сега ще ви разкажа малко така, аз съм си подготвила все пак материал за вас, за да не да изляза да говоря на празно неща, които не съм проучила или не съм научила самата. Аз ще ви говоря също така и от личен опит, тъй като аз си разреших наистина този проблем с ставите, с болката в коляното, с гърба, с кръста и мога да кажа, че вече водя доста по-пълноценен живот, отколкото преди. Първото нещо, от което се получава тези болки, почват да страдат нашите стави, всъщност да се нарушава тяхната цялост или качеството на хрущяла, на междуставната течност, която се дължи доста често и най-вече по принцип на, пак ще говорим, лимфната система. Защо тази лимфна система, аз вече не знам за кой път със сигурност ще говоря за нея. Тя не е свързана само с проблемите в ставите. Говорили сме, че когато имаме замърсена лимфна система, нещата започват да се проявяват като дерматити, обриви, защото нашите клетки се хранят точно от тази лимфа, а едновременно тя изхвърля, тя е място, където се отделят всички токсини, отпадъци и от нашето тяло и всъщност, както казвам аз винаги, всъщност нашите клетки, ако ние не я изчистим тази лимфа, нашите клетки почват да се хранят всъщност от тяхната тоалетна. Точно така изглеждат нещата, за съжаление. Първото, което трябва да направим, когато имаме проблем с ставите, е, че ние трябва да нормализираме баланса всъщност на нашата синовиална течност.
Това е течността, която е между ставите. Знаете, когато липсва тази течност, всъщност започват да се трият ставите в една в друга и износването става доста по-бързо на ставите. За да стане това, ние трябва да почистим лимфата. Сега на днешно време нещата стоят малко по по-различен начин от преди години, защото едно време, някой ако е знаел въобще, че всъщност са доста заболявания, 87% от заболяванията на 50, 60 и 70 годишните се дължат именно на замърсена лимфна система. И за да стане това нещо, всъщност е трябвало по принцип да се берат разни билки, да се правят разни отвари, после да се пристъпи към друга степен на изчистване, доста дълъг период. Днес това ще е много по-лесно, ще ви кажа как в края на моята презентация. И първото искам да кажа, че всъщност, как да ви го опиша, да ви е по-разбираемо. Представете си, имате един автомобил и не сменяте маслото на този автомобил. Това масло започва да се замърсява и вследствие на това не може да работят частите на автомобила и в един момент те започват да се развалят и всъщност вашата кола ще стане просто захвърляне, вие няма да може да я ползвате. По същия начин тук не може да ползвате вашите стави пълноценно, защото вашата лимфна система е замърсена от отпадъци и токсини. И когато те започват да се натрупват все повече в тялото, всъщност нашето тяло вече, си представете, че е вашата кола, то няма как да работи правилно. Неговите части започват да се рушат. Сега искам да ви кажа, че всъщност лимфата, тези от вас, които не знаят, както казахме, тя храни всички органи и клетки в тялото, достига до тях, предава им хранителните вещества и едновременно изтегля и токсините и отпадъчните вещества от клетките. Но понякога всъщност първото нещо, което се засяга, когато е замърсена лимфната система, това са най-вече ставите и гръбначния стълб, защото хрущялът е податлив точно на примесите от лимфната система. То е най-податливото нещо в нашето тяло. И оттам замърсената лимфа система започва, както казах, да се появяват болките в ставите, проблемите и много други заболявания се дължат. 87% от заболяванията не е никак малък процент. Си мисля, така че колко е важно да си почистим лимфната система, замислете се сами, преценете се сами дали искате да бъдете здрави. Не е нещо, което е трудно, на днешно време особено, наистина е много елементарен, измислен е начина, измислен е продукта, който може да ви изчисти лимфата и да възстановите всъщност функциите в вашето тяло на 100% почти, да се, как да кажем, да върнем нашите фабрични настройки, както обичат да се изказват колегите. И тук искам да ви запитам, защо според вас лекарите никога не ви казват, когато имате ставно заболяване, че вие всъщност трябва да се изчистите? Първото нещо е да изчистите лимфната си система. Аз ще ви кажа, че това, което аз мисля, виждам доста често, което се прави всъщност е, че някак си не се обръща внимание на възрастните хора, защото те са едва ли не бреме на всяка икономика на днешно време и колкото няма интерес да се плащат, като че ли колкото по-дълго живее човека в пенсионна възраст, да му се плащат пенсиите. И второто нещо, което е, че този бизнес е наистина бизнес за милиарди, всеки един го знае. Аз ще говоря другата седмица за също нещо, което е една заблуда, която носи милиарди долари на година печалба. Всъщност това ще ви издам темата днес. Е за синтетичните витамини, до какво могат те да доведат всъщност и заблудата, която е насадена в хората. Второто нещо е
както казах, първото е, че няма интерес икономически да се плаща на хората. Второ, те не са им нужни едва ли не и никой не се старае да подобри и да удължи техния начин на живот. Да удължи техния живот и да подобри качеството им всъщност на живот. Знаете какво се случва? Отиваме при лекара. Аз самата съм го изпитвала и не само аз, моята майка, мои приятели, близки. Първото, което е, ми вземете обезболяващи. Добре, тези обезболяващи, те работят само, да кажем, за момента ще ви облегчи болката, ако я облегчи, или ще ви сложат някаква инжекция, предископатия или шияс, или каквото и да било. Ще ви пратят на някаква терапия, което също струва пари. И сега си замислете, направете си сметка вие на година, когато имате такива проблеми, колко пари давате по лекари и за лекарства. И колко хора още като вас, защото вие не сте единствени, нито аз съм единствената, нито моите родители са единствени или моите приятели са единствените, които стигат до там. Защо всъщност никой не се е сетил как да подобри качеството на живот на тези хора? Има начин. Наистина, има начин, както аз се реших своя проблем, както помогнах на много други хора и казах как могат те да си, дадах им съвети, направих им консултация, защото аз просто съм един консултант, който учи от опита си и от опита на другите хора. И тези хора днес се чувстват вече с жизнени, могат да работят, да се движат. Тук ще ви дам също един пример на моя позната, която се наложи преди, мисля, че 6-7 месеца се оперира смяна на коленна става. Аз съм го казвала и не само при нея имам такива случаи, но при нея беше доста фрапантно, защото тя много дълго беше изчакала. Наистина ставата си имаше нужда от смяна, но пък тя се върна за 40 дена на работа. Лекарите и казаха, че 3 месеца трябва да ходи с патерица и че няма да може да работи. И терапевта, лекара, всички се очудиха как тя толкова бързо се възстанови. Така, решението всъщност да бъдете здрави е единствено ваше. Никой няма да дойде да ви каже, направете еди какво си, вземете еди какво си, което ще ви помогне. Както казах, винаги ще бъде да ви се дадат лекарства, да могат да се правят и пари. Все пак това е бизнеса, съвременния бизнес, фармацията. За мен никога не е било всъщност това решение. Днес ми се обадиха също така лекара за моя проблем, който ви казах с щитовидната жлеза, че се е появил. Каза, че трябва да отида да взимам 8 седмици елтироксин и след това да направят контрола. Аз напълно отказах, абсолютно сутринта. Казах, няма да взимам елтироксин, аз ще си реша сама проблема. След 8 седмици съм съгласна да дойда на един видеозон, да се направи, да се види. Аз съм абсолютно убедена, че проблема ще бъде решен след 8 седмици. Така, сега да не си забравя мисълта, исках нещо важно да ви кажа. Да, всъщност, ние, освен, че трябва да почистим лимфата, това е първата ни стъпка. Почистване на лимфната система. И не само за ставите, както казах, и за много други заболявания и проблеми, които имаме в нашето тяло. Това е нещото, което е най-важно. Второто нещо, което винаги споменаваме, че стомашно-чревният тракт играе много голяма роля. Също така там също съдържат много отпадъци, токсини и е добре да се направи едно цялостно прочистване на тялото. Оттам стъпка 2. Какво трябва да добавиме, за да са здрави нашите стави? Колаген, калций, предполагам, че всеки знае, и хондроферол или хондроитин или хондроферол, няма значение, то е едно и също по принцип. Така, как можем всъщност ние да изчистим нашата лимфа? Аз искам да взема нещо да ви покажа само секундичка, понеже е в хладилника. Сега,
Пак съм тук. Много от вас може би знаят, но и много не знаят какво всъщност работи точно за изчистване на нашата лимфа и кое ще ни помогне за заздравяване на нашите стави, за образуването на нов колаген. Здравей, Еленка! Привет! За образуването на нов колаген в тялото, за набавянето на хондроферол и калций, въобще всички нужни елементи, които са за здравето на нашите стави. Сега ще ви покажа аз с какво, всъщност, защо е толкова лесно. Това, което казваме, че винаги, че имаме вече лесен начин. Ето ви нещо, което наистина ще ви реши проблема. Първо да изчистите всяка ваша клетка от тялото, също така и лимфната система. Първа стъпка. Гел. Гел от водорасли. Ето, това е гел. Взимате си една лъжица сутрин и вечер. Нищо сложно. В хладилника стои, защото е жива органична храна. Показвала съм го и друг път. Иначе ще му хлясам, както всяка храна. Значи, какво означава? Че трябва да стои в хладилника. Това означава, че тук няма топлинна обработка, няма консерванти, защото иначе нямаше нужда да го държа в хладилника. Просто щеше да стои отвънка и нямаше да бъде развален. Това е стъпка 1, този гел. След това, след определен период от време, добавяме гел номер 2. Специално компоненти за стави. Нещо, което ще върне здравето на вашите стави. Това е артропласт, се казва. След това имаме... Аз лично какво взимам. Ще ви покажа. Това е златното чудо, както го наричам аз. Нещо, което работи на цялото ви тяло, не само на ставите. Ще ви възвърне много от процесите всъщност в тялото. Имаме едни от най-мощните антиоксиданти, противораково, сърдечна дейност, кръвоносна система, на абсолютно всичко работи, на нервна система. Аз без този продукт лично никога не оставам, защото когато тръгна да се разболявам, съвсем леко да усета, че почвам да дигам температура или да не се чувствам комфортно, просто дигам дозите и за 8 часа съм се възстановяла наистина с температура от сутринта от 7 до 3 следобед, вече съм абсолютно жизнена и нямам абсолютно нищо. Нещо, което страхотно добре работи при стави и не само при стави, но аз лично познавам хора, които просто не искат да ядат геловете и са решили, че питаха ми, дай ми някакви таблетки. Кажи ми какво мога да взема, препоръчай ми нещо. Аз не ги продавам естествено тези неща, тези продукти. Аз съм просто консултант към тази компания. Мога единствено да ви направя консултация безплатна, ако някой има интерес, и след това да ви кажа как да си ги закупите с отстъпките. Защото има и подаръци при определени условия. Имате 30% отстъпка, когато се регистрирате като VIP клиент, и при определени условия, както казах, по стъпката още 50%. Това означава, че към всеки продукт ще получите още един подарък, така че може да стигне до 80%. Сами всеки може да си направи сметката. Това е екстракт от бамбук. Нещо, което е много познато в природата. Бамбука се използва още от далечната древност. Също в древността са използвали бамбука, са знаели неговите свойства и качества. Аз лично обожавам бамбук да взимам, защото първо имах чупливи ногти. Аз не мога да пусна дълъг маникюр, просто защото работата ми е такава, но ногтите ми се цепеха и на 1 мм не можех да имам дълъг ногт, просто защото започваше да се лющат и да се цепат и да се чупат и беше отвратително. Опитах се да си сложа, да се направя ноктопластика, правих си, сама съм правила ноктопластика, учила съм за това, но когато направих фирмата за почистване, наистина е доста трудно с дълги ногти да се работи, а пък и колкото и да е, тогава не диша ноката заради гела, но моята майка е толкова щастлива, че вече има дълъг маникюр, много здрав, от бамбука точно, и той съдържа много, много голямо количество силици и всъщност този силици предизвиква вашето тяло да образува собствен колаген. Дори и на възраст, примерно както съм аз на 54 години, всъщност подобрява структурата на косата, здравината и сгъстява се.
ногтите, кожата, както и наставите. Човек каза, ви само който не искаше да взима геловете, просто му каза да си купи бамбук тогава, ако иска. И каза, че болката в коляното му е минала дори само с таблетките, но аз препоръчвам просто комбинацията, защото тук имаме в това нещо, в този гел за ставите, който ви казвам, той е специализиран, вътре са добавени хондроферол, добавени са колаген, животински телешки колаген, всичко, което всъщност обогатява здравината на нашите стави и хрущяли. Тук някой е писал, Светланка, това е уникално, при мен подейства още от първия прием. Да, Светле, знам, ти ми се обади. Вили, твоите продукти казаха, че пътуват вече към теб, доколкото разбрах. Очаквай ги скоро в Англия. Това е хора, което аз исках да ви кажа, че всъщност няма нужда да търсиме дълго отговорите за нашето здраве, те просто са тук пред нас и всеки един, който желая и има интерес, нека да пише. Споделите лайфа, защото по този начин наистина ще стигнем до повече хора, ще им помогнем да бъдат здрави, а не знам някой да не иска да бъде здрав, да бъде жизнен, да се движи без болки. Аз лично не ги спирам вече 19 месец, почти ги ям. Просто защото не е задължително, разбира се, да ги ядете 19 месеца. Аз си смеям, защото имам понякога взимам продукти за кръвоносната система, за почистване на кръвоносни съдове. Благодаря ти, Светле, че споделяш. Очаквам от вас просто наистина помощ от тази гледна точка, че аз не мога навсякъде да стигна самичка и затова хората, на които е интересно или пък мислят, че могат да подмогнат на свои близки, приятели, споделете на вашата стена, в някои групи, в които участвате и решите, че може да споделите. Наистина, това е нещото, само което ще бъде моята награда за това, че все пак мога да помогна. Пишете ми, който желае, ще оставя линка, както казах сега, когато завърша видеото, през телефона ще направя текста отгоре в страничката на български, за да може да се вижда от повече хора. И който желае все пак да си ги закупи тези продукти, може да напише линк отдолу, за да му изпрата линка за отстъпки, да се регистрира и да му помогна, като естествено ще получи и безплатна консултация абсолютно от мен, да на всеки намери своя начин да бъде здрав без химия. Благодаря ви още веднъж и на всички, които бяхте тук, и за споделянето, и за активността. Чао от мен за сега. Лека вечер!